Здравейте, хора! Как сте? Как сте? Какво правите? Днес ще снимаме анбоксинг. Вчера бях на вечеря с тате, брат ми и наши приятели. И те ми подариха това. А на брат ми му подариха една много яка игра с загадки, математически, не, логически, с на Тесла, с на... Не ги ли знаеш? Много са яки. Играх с него, но днес ще анбоксваме. Исках супер много да снимам такова видео, както и те. Ще ги тагна, защото са много милички. И сега почвам да отварям. Нямах търпение още вчера да отворя, даже днес сутринта исках, обаче живея с мама. Много мило прозвуча. Добре, я първо ще видите. Нищо не се види. Да. На Florence by Mills. О, май гад! Това е сета. О, мале, хората, които са гледали Stranger Things и знаят Мили Боби Браун, аз бях огромен фен на Stranger Things. От нея. Заради нея. Поначално отказвах да го гледам между другото. Мили е най-велик. Обожавам я. Мале, стойте. Има и мостричка. Ще ви я покажа. Ето това парфюмче. Мисля, че е. Дай да го пробваме. Дай да го пробваме. Така ще помириша нещо. Мале, нямам търпение да ви го покажа. Няма да спирам май видеото. Оле, хора. Едно такова на лимон мирише. О, много е хубаво. Много такова свежо. Много е свежо за лятото. Така, първото нещо, аз трябва да ги разгадавам. Ти ги знаеш най-добре. Не ги знам неите, между другото. Това е... И... това е гланд за устни. Има и маски, мале, обожавам маски. Това е хора. moisturizer. Няма нищо повече. Moisturizer е това. Краката ми умряха. Това е маскара. Казвай ги на български. Аз знам moisturizer как е на български. Значи маскара е спирала, гланс. Лип е гланс. И moisturizer това е такова... За основа? Не. Не знам как на български. Тя живее в Германия. И маски, които са супер симпатични. Буквално са супер. Не, това са lip patches. Пачове. Пачове, да. Тя маските изглежда. Аз съм проста хора. Заповядай да отвориш. Мале, много яко. Мале, много са яки човек. Аз никога не съм имала на Мили Боби Браун нещо. Аз съм искала винаги да ги пробвам. И помня, когато личето ми анбоксваше преди време. Наобратно. Не. Да, много съм проста. Но много е мини, много е яко. Много са сладки, буквално. Ще умра, много са яки. Ще тествам лип... Кое беше това? Гланс, нали? Да. Липъл. Пробвай. Ние... Като бестита, много е добро. Много е такова едно като олио. Мен между другото са ми супер напукани устните. И моите. Аз вчера си цепнах устните. И да, общо са много яки нещата. Значи, повтарям, имаме ето това, което е крем, мисля, че е. Да, нещо като такова. Мерише яко. Не може да го подуши. Да, защото е затворен. Много си умна. По-мен човек от тебе няма това. Мирише много хубаво. Много е яко. Мале, много ми харесват нещата. Имаме, значи ще направя, може би, видео, в което да си сложа пачовете. Скинкер, нещо от сорта. Много приятно. Много са яки. Аз го пробвах. Благодаря ти много. Тя ще гледа видеото 100%. Краката ми. Добре, хора, това е видеото. Надявам се да е харесало. И ако искате още такива видеа, пишете ми долу Тоест, аз съм заключила коментарите, ама нищо. Чао!